Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се отново да ви посрещна в моята кухня и отново да сготвим нещо вкусно и интересно. Както виждате, отново ще бъде месо. Свинско месо и подправки. Свинското месо е много интересно, ще ви го покажа. Това е една цяла страница, гърдите с филетата. Ще го разгърна след малко и подправките, които ще ни трябват. Това са копърово семе, това е розмарин, тук имаме две малки люти чушки, мащерка, кориандър, черен пипер, кълца на сладка чушка и сол. Месото е 3,5 кг съм го премерил и за него съм отмерил точно солта. Както знаете, в всички филми на Ями Ями, под видеото има опис на рецепта, където ще видите всички грамажи, всички мерки и продукти. За да не удължавам излишно времето на видеото на филма, предварително махнах ребрата, обезкостих филето, така че да бъде удобно и по-малко да режа с ножа пред вас. Тук виждате, това са бонфилетата, които ще ги наредя тук, така че да мога да ги завия вътре в рулото, което италианците наричат порхета. Вижте, отзад съм оставил малко сланина от една страна, от другата страна без сланина, за да бъде по-интересно. Просто страницата беше с много голямо парче, много дебела сланина и трябваше да я махна, иначе бих оставил и кората. Сега, следващото нещо, което трябва да направя е да смеся подправките, да смеля подправките, копъровото семе, едрата чушка и другите подправки, за да се получи една смес, с която ще намажа месото. В тази купа смелих всички подправки без розмарина, защото той не трябва да бъде на прах. Сега го слагам тук и разбърквам всичко като една обща смес от подправки, с която ще подправя месото. Както вече ви казах, отмерил съм сол точно колкото трябва за това месо, по 15 грама на килограм, абсолютно достатъчно. Така, сега ще го обмажем. Тук ще насолим и бонфиленцата. Така, след което започваме с подправките. На богато, дето се казва. Така, да слагаме тук бонфилето едното, другото. И го посипваме също с подправките. Следващия момент е този, в който ще трябва да завием рулото. Така. Който също сега трябва да насолим отвън, от вашата страна. А също и подправки да му сложим отвън. Не знам на камерата как изглежда, месото малко ли е голямо, но е 3,5 кг, както вече казах. И това си е едно сериозно парче месо. Сега обмазваме добре. И започваме да го обвързваме. Така. Ще го отвържем на 3-4 места. Така, ето вижте какво хубаво пакетче стана. Сега каквото има тук от подправките ще съберем. Ще го обмажем още малко. И ще го сложим да се пече. Значи такова месо трябва да се пече по 40-50 минути на килограм.
Имайки в предвид, че това е 3 кг и половина, това значи около 150 минути ще трябва да се пече. 2 часа и половина минимум. Така, първоначално ще го покрия с фолио, защото няма кора, която да го пази, а след това ще го запечем. Така, и останалата сол да го открием. Ето е тавата, в която ще печем месото. На другото съм сложил 2 решетки, една клечка, която да я повдигне. След което слагам месото. Преди да запечатаме с фолио парчето месо да се пече, ще го полеем с тънка струйка хубав зехтин. И ще сипем на дъното на тавата 300 мл розе, вино розе, за да допълним аромата и вкуса на сосовете. Ето, скъпи приятели, завихме с фолио хубаво нашето свинско руло, порхета, както му казват италианците. Слагаме го в фурната да се пече за 3 часа на 175 градуса, като последните 10 минути ще махнем фолиото и ще увеличим температурата, за да се запече отгоре месото. Това, което виждате, е нашето печено свинско руло, което се пече 3 часа при температура 175 градуса. Последните минути свалихме фолиото, за да се запече отгоре. Вижте колко каква хрупкава коричка е хванала. Просто излишната мазнина се е препекла и мисля, че така е много добре. Това вече е изстинало, стегнало се и сега е дошло време да го нарежем и да го пробваме. Отрязахме първото парче, сега да отрежем още едно. Ето, вижте, скъпи приятели, за какво говорим. Вижте филетата, това е бекона, изпечено страхотно. Сега като стегне в хладилника, ще стане перфектно. Така, какво имаме тук? Имаме контрафиле, имаме бонфиле и имаме това тук отгоре е бекона. Ще опитаме от всичко. Първо от най-твърдото месо в случая, от контрафилето. Перфектно. Невероятно вкусно. Ето и от бекона. Ето и от бонфилето. Не е сухо. Страхотно. Много добро попадение. Препоръчвам ви да си направите такова руло, такава порхета. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко, бъдете здрави!